Кой трябва да плати сметката на първа среща според вас? Ами според мен мъжът трябва да я плати. Според мен трябва да бъде взаимно, не знам. Как взаимно? Така, усещам, тук се е скандал. Ама тук никога не е било взаимно. А как е било? Ти я плати на първата среща и на втората и на третата. Защото така се случи. Я кажете как се събрахте и кой кого хареса първи? Тя беше на дискотека с някакви приятели и приятелки. Нейна приятелка, нали, обща която ме викна там. Аз отидох случайно и тя излезна с нея и я питах, ти имаш ли си приятел? Тя каза, ами не. И аз викам, вече си имаш. И така стана. А добре, ти не си ли каза какво смълчага тук сега да ми разваля? Аз викам, боже, къде си тръгнал? Какво сега ми го обяснява тези работи? На следващия ден вече си ме покани, през деня да се видим. Случайно беше, ма си беше романтично и беше много готино. Чак, нали, от тогава вярвам, че случайни неща няма. Много ви благодаря, мили хора, наистина. Ето, заповядай, това е за теб. Много благодаря. Да си го носите здраве.